Здравейте, приятели! Днес разказвам каква торта сглобих от шоколадовия блат, който ви показах предния път. Имаше много запитване какъв крем по-нататък ще използвам и каква торта ще стане. А за тези, които не са видели предната ми рецепта с блата за торта, аз ще оставя долу в описанието към това видеото и едно линкче за рецепта на шоколадовия блат. Аз изпекох два блата, разрязох ги на по два, станаха ми 4 големи блата и сега приготвям крем. За крема ми трябва течна сладкарска сметана за разбиване. Аз използвам ето тази, която показвам на Олимпус. Тя се продава в билата. 200 мл. 2 кутийки крема сирене Филаделфия, общо 350 грама и 120 грама пудра захар. Слагам в дълбока купа течната сметана, тя трябва да е от хладилника, добре охладена, и започвам да я разбивам първо на ниската скорост на миксера, постепенно увеличаваме скоростта на миксера и вижте каква гъста става сметаната след разбиване. Дълго не я разбивайте, защото ще се превърне в масло. И добавям тук пудрата захар, казах ви 120, може да сложите и 150 грама, ако обичате по-сладък крем. Отново разбивам сметаната с пудрата захар и след 20-30 секунди разбиване добавям и сиренето Филаделфия, крема сирене Филаделфия. Аз обичам най-много да работя с него. И след като крема ни е готов, слагам го в сладкарски пож и слагам един по един блатовите, нанасям с пожа, по-лесно става крема, леко го разравнявам и така слагам всички 4 блата. Сега приготвяме глазурата. Слагам на котлона 150 мл отново от течната сметана за разбиване. И тя трябва да стане гореща, почти да завира. И заливам с нея подготвеният 100 грама шоколад. Аз тук използвам два вида шоколад, тъй като имах от едни предни сладки парченца шоколад. И общото количество 100 грама шоколад, залят с заврялата на котлона сметана. Започваме да разбъркваме. И погледнете, превръща се в ето такава хубава гладка глазура. Използвайте по-хубав шоколад. И заливам с глазурата тортата. Вижте, погледнете, аз тортата отстрани не съм я намазвала. Сега са актуалните и наречените голи торти. И сам съм заляла с глазурата. Ако решите да я мажете и с крем от всички страни, просто направете малко повече крем. Тук вече ви решавате как да украсите тортата. Аз ви показвам моята. Ето с малко златен брокат отгоре. И това представлява моята торта. Аз просто реших да ви покажа. Много лесен и бърз вариант в суматохата пред празниците, за да направите без много усилия. Но имайте предвид, че става невероятно вкусно съчетание на този шоколадов нежен блат с точно този крем и шоколадовата глазура. Ето, това е рецептата ми за днес. Показах ви само крем и глазура. Както ви казах, рецептата за блата ще оставя долу линкче. Имам отделно видео за рецептата на блатовите. Също така ще оставя долу в описанието и количествата на всичките продукти. А ви заповядайте отново на моя канал да гледате и следващите рецепти. Абонирайте се за канала ми, оставяйте вашите коментари, лайкове. На мен винаги ми е приятно. До скоро, приятели, до следващи рецепти.